Младите лекари овладяваха строева, тактическа, огнева и физическа подготовка, ядрена, химическа и биологична защита и екология – основи на правото. Така те ще имат начални знания за изпълнение на задълженията им като военни лекари във военно и мирно време. В края на 4-седмичното си обучение офицерите от Военно-медицинска академия положиха изпити и получиха сертификати за завършен модул базова военна подготовка. Истинско удоволствие е човек да работи с интелигентни, знаещи, можещи, умни хора, каквито доказахте, че сте вие. Всичко това е гаранция, че в структурите на Военно-медицинска академия има изключително способен и можещ офицерски състав. Путилен адмирал Мадикаров допълни, че са се постарали, освен да запознаят лекарите с основите на военната служба, да развият от тях качества на ръководители и лидери. Според началника на Военноморската болница, полковник Ивайло Важаров, тези млади лекари ще са връзката между поколенията военни медици, сегашните доказани специалисти и курсантите, които се обучават във Висшето военноморско училище. Това са много амбицирани и мотивирани млади хора и ще бъдат голяма конкуренция. Затова, за да успеете да се справите с тях, трябва да покажете тези лигадерски качества, за които тук говори адмирал Медникаров, но освен това трябва да работите в екип, трябва да покажете много трудолюбие, постоянство, търпимост. Като изключително полезен за бъдещото им развитие определиха младите медицински офицери този курс. Беше много полезен на първо място, защото ни даде възможност да се откъснем от нашето ежедневие като лекари. На второ място даде ни основите на военната медицина, научени на дисциплина, търпение и себеуважение един към друг. И не на последно място, благодарение на този курс, успяхме да завържим много контакти с колеги от други градове. Това изживяване, това преживяване ни даде наистина ценността и стойността на това да бъдем един и да бъдем част от цялото, което мисля, че е най-ценният урок, който получихме тук. И така или иначе всичко друго ще остане, тъй като ние тепърва ще се развиваме естествено. Но мисля, че това да бъдеш част от нещо и да го осъзнаваш пълноценно е изключително важният урок, който получихме. Освен сертификата за завършен курс, като първенец на курса капитан Миткова получи командирски жетон, символ на Военноморското училище и икона.